купи кавала. То не мога чупиш. До де седах на тон колите, е? Е, да се бях залепил половин час на тон колите. Яко, яко мога. Аз се гледа, се подрах на дясното ухо, по-слабо слуша от ляво. То стерео, бе, човек. Бео! Ишко го пиете, ял пари на мен. Не ще ли, че? Да, е. Много полезно. Ишко е готино. Да. Вау, я кусаю там это.
Благодарим ви. Много се радваме, че тази вечер сте тука. Отново тази година Рок Академия. Дай Боже до година. Поздравявам всички, които помогнаха да се случи това събитие. Поздравявам всички вас, които сте тука. Поздравявам всички, които приемат новата музика, така да речем, и подкрепят българските банди. Браво ви! Сега следва на интерес на наша авторска композиция. Повечето са с интересни имена, имат си някакъв смисъл за нас, за вас, може би някой ден ще разберете.